Здравейте, днес Мони ще се опита за под 8 минути да нареди тези 4 вида купчета. И ако успее, ето тук е таймера, ако успее, ще получи награда, която е в тази кутия. Сега след мъничко ще дадем старт. И ето, колкото можах, разбърках лично всичките купчета и ще се опитаме да затрудниме Симеон. Сега, когато е готов, ще дадем старт на часовника, на таймера и започва. Мони ще каже кога е готов, за да дадем старт. Така в момента явно ги оглежда да види. Готов ли си? Да. Секунда, чакай. Аз ще ти дам знак. Готов? Да. Старт.
Вау, явно доста съм подценил Мони, защото той се справи отлично не за 8, а за под 4 минути с 4 купчета. Или аз не съм ги разбъркал добре, или Мони е мега добър. И сега вече заслужено може да си получи наградата, която му обещах. Мони, може да си я вземеш. Yes, Причедържател на Ган. Не мога да повярвам, аз си мислех, че за някъде около 8 минути или 7 ще успея и даже си мислех, че ще успея за 9 или 10. Добре. Харесва ли ти? Да. Браво, заслужи си.